Сега Добро утро, Европа продължава. Съюзът на потребителите в Гърция съобщи за много измамени туристи от фалшиви сайтове за резервации. За какво да внимаваме при планирането на летни отпуски и плащанията по интернет? В студиото вече е създателят на онлайн платформата Ние потребителите, Габриела Руменова. Добро утро! Добро утро! Госпожо Руменова, какво трябва да знаем, за да избегнем подобни ситуации? Как да разберем кога един сайт е фалшив и предлага фалшива обява? Да, ако става въпрос за фалшиви сайтове, каквито за радост не са много, поне случаите, за които разбираме, трябва да проверим много внимателно сайта. Какъв е домейна, какъв е IP адреса и кой стои зад него. Най-вече да се насочим към контактната информация на този сайт, защото дори да са копирали цялата друга информация, и брандове, и снимки на обекта, и описания, в крайна сметка контактите ще бъдат на измамника, а не на истинския хотел, защото целта е парите да се преведат към тези, които ги очакват. Трябва да бъдем много внимателни и по отношение на цените. Обикновено в тези фалшиви сайтове цените са по-изгодни и с това всъщност се привличат потребителите. Тоест, ако видим нещо много на по-ниска цена, значи има някаква измама, може би. Може би, да. Защото ние знаем, че един обект в различни платформи се предлага на различни ценови нива, но това е защото, примерно, някоя платформа дава възможност за безплатна анулация, друга предлага някакви други преференции или пък просто търговските взаимоотношения между обекта и платформата са различни и това води до различните цени. Винаги има разлика, особено когато говорим за туристически услуги, но преди да резервираме, нека да видим поне 10 оферти от различни места и да видим самия сайт, крайна сметка той би бил такъв, че да прилича на другия, който е оригинален, но със сигурност ще има някакви отлики дори и в контактната информация. Например, да речем, ако се използва транслатор, който е робот, ще има и правописни грешки, ще има и някакви не съвсем точни моменти в самото оформление като дизайн. А от кого в такъв случай можем да търсим парите си? От платформата или от хотела, където сме превели сумата? Ако е измама, тогава е най-добре да се насочим към органите на реда, защото ще трябва да бъде проведено изследване, да се стигне до тези хора и те да понесат своите наказания, ако бъдат открити, разбира се. Тук става въпрос за сигнал от Гърция. Mm-hmm. Доколко е сериозно положението там с този сигнал, с фалшивите обяви? Ами оказва се, че стотици хора са излъгани, което означава, че всъщност не им е било лесно да различат. По-скоро са се хванали на водичката. Но пък хубавото тук е, че доста бързо са реагирали там властите и освен, че са предприели действия за издирването на тези лица, също така са отправили и предупреждение, защото сега предстои летния сезон и много българи също избират да отскочат до Гърция. А там за какъв тип измама точно е ставало въпрос? Създадени са сайтове двойници на оригинални сайтове на хотели, обаче не на платформи, през които се предлагат туристически услуги и настаняване. Взето е съдържанието от даден сайт, пренесено е в сайт дубликат и фактически хората по никакъв начин не са могли да се ориентират, че става въпрос за измама. Става въпрос за измама, да, защото то прилича на съвършено и същия сайт. Да, това е изключително неприятно. В България имало ли е подобни случаи през годините? Вие следите пазара отдавна. Имаше случаи на оферти, които се пускаха от физически лица в тези платформи за безплатни обяви. Ставаше дума за къща за гости, обаче не за хотели, чак толкова грандиозни обекти. И се оказа, че тези къщи или изобщо не съществуват на адреса, който е посочен. Или пък отново... Няколко резервации на един и същи адрес. Имаше и такива случаи, да, преди години, помня. Включително и за хотели, не само за къщи, за гости, такива дублирани резервации. Но ако в крайна сметка се получи дублиране на резервация в истински хотел, ние контактуваме с реален представител на този хотел, имаме начин да решим проблема. Може да ни бъде предложено настаняване в друг хотел. Знаете, че някои хотелиери имат по няколко обекта. Също така пък контактуват със свои колеги и понякога си правят услуги, ако се случат такива неща, но нека да кажем и това, че ако възникне проблем и ние се обърнем към представител на хотелиер, защото това е реда първото, което трябва да направим, и той ни предложи нещо, което на нас не ни се струва справедливо, ние не сме длъжни да го приемем. Тоест, има ако сделка, ни хареса стаята, тя не отговаря на това, което сме видели, например, в интернет,
тогава можем да искаме отбив от цената, например, защото може да се окаже, че ние сме платили за стая, която има изглед към морето, а пък ни настаняват в стая, която има изглед към бетона. Тогава можем да поискаме отбив от цената, за да стигнем до цената, която струва реално тази стая. Сега това не е нещо, което е било определящо, за да вземем този хотел. Не можем да искаме в случая разваляне на сделката и връщане на цялата сума. Ако наемем апартамент или стая за почивка от физическо лице, тогава по-застрашени ли сме като потребители? Да, със сигурност, защото е много голяма вероятността това лице да се окаже, че работи в сивия сектор, то това е и нелоялна конкуренция. И не е за препоръчване потребителите да стимулират подобен тип дейност, защото не е отговорно и от тяхна страна, а рисковете, които поемат, са изцяло за нас. Тяхна сметка, да. А ако имаме резервация и решим да се откажем в последния момент, тогава в какъв срок можем да го направим и как да си получим, и в какъв срок и още цялата сума ли ще си получим обратно? Имаме ли право на това? Зависи кога уведомим хотелиера. Обикновено, когато се договаря и се потвърждава резервацията, се правят и тези оговорки. Трябва да има информация и на страницата на обекта, за да може потребителя да се запознае предварително, още преди дори да е взел своя избор, защото понякога това е решаващо, когато избираме кой обект да вземем като резервиран или пък въобще коя платформа да ползваме. Някакъв съвет в края на разговора за да имаме хубаво, сигурно лято, без излишни нерви? Нека този път съвета бъде към самите хотелиери. Важна е не само базата, която имат възможност в момента да предложат. Знаем, че туристическите услуги поскъпват, но това, което потребителя със сигурност ще оцени, е позитивното отношение, посрещането с усмивка, грижата през цялото време на престоя и изпращането с едно удовлетворение и радост, че са получили услуга, която ги е накарала да се почувстват добре. Сколко по-скъп ще бъде хотелската база тази година? Имате ли информация? Различни са статистиките. Зависи от категорията на обекта, от самия курорт, от изискванията на самите потребители, също така и какви услуги ще ползват, дали ще бъде само настаняване или с изхранване. Не може да се даде точен процент, защото пазара е и динамичен. Знаете, че има и нисък и висок сезон. Румен Драганов ще ни гостува по-късно в предаването, така че ще питаме и него. Той ви каза по-точно. Габриела Руменова, наш гост, а сега следват бизнес новините.